Отново заснета корупция на пътя. Инспектор от автомобилна администрация Хасково иска рушвет от турски тираджия на граничния пункт Капитан Андреево. Камерата на тира е запечатала ситуацията. Шофьорът разпространи кадрите в социалните мрежи. Уличеният инспектор е уволнен. На 31 май около граничен пункт Капитан Андреево, инспектор от автомобилна администрация спира турски тир за проверка. Не видим. Парама. Кой искаш? Контрол ли да спра? Шофьорът обяснява, че няма евро в наличност. Инспекторът обаче е настоятелен. Секунд, защото ти си знаеш... Sen ben birinci servis. Kaç euro? Mavi paraku. Mavi. Знаеш кое е mavi? Mavi? Mavi. Yok kırmızı. Mavi ama var başka para var mavi. Türk iş stolit. Няма се лошо. Sen mavi para istiyor bak mavi para. Ти имаш евро, не имаш. Mavi para istiyor bak mavi. Başka mavi para. Това yok mavi. Това бяз бе. Не сте mavi бе. От записа не стана ясно с колко пари си е тръгнал инспекторът. Сините банкноти са на стойност 20, а червените 10 евро. Петър Василев работи в автомобилна администрация Хасково от септември миналата година. В края на май по пътя за границата с Турция са правени засилени проверки на нерегламентирани товарни превози. Петър Василев е участвал в акции 3 пъти седмично. Жалби срещу него не са подавани. Казваме, че наистина той е на клипа, но гласът не е неговия. Смята, че е подправен. Ще бъде освободен Петър Василев от длъжност. Просто няма място в системата ни за такива действия. Вчера директорът на ДАИ е привикал 6 служители на инспекцията в София. Издала е заповед за преместване на 5 души в други отдели. Преди да бъде уволнен, Петър Василев е преместен в Стара Загора.